иска за стартова решетка. На много малко места можете да отидете да карате на стартова решетка. Адреналина е на макс. До там, че когато ти попречи адреналина, губиш връзката с здравия разум. Тогава правят грешки. Печели първо то, който успее да остане на пистата и да запази автомобила си здрав. И след това трябва да стане първи. Първо трябва да останеш здрав и да си на пистата, да не излизаш. Какво да ви кажа, доста атрактивна решетка може би ще се получи. Да се надяваме без никакви катастрофи и тем подобни.